Приятели, фанах Рио. Приятели, фанах Рио в супер малък канал. Здравейте, драги колеги, приятели! За тези от вас, които не познавате, аз съм Коко от моите рибари. И в днешния клип ще ви покажа един приключенски риболов в отходен канал. Ние в момента вървим към него. Забелязах го вчера и видях някакво движение на рибки. Ето го канала, може сами да го видите. Доста е мътен. Не знам дали ще успеем да реализираме някоя риба. Каналът е дълъг около 20 метра, широк е около 3 метра. И мисля, че е по-дълбок от на участъци от метър, метър и половина. Но ще пробваме сега риблов. Надявам се рибите да не са големи. Мен не ми се вярва да са много големи. Това ще използваме Smith Pure CDFN цвят. И разбира се нашата въдичка, която използваме във всичките клипове. Собаки Trout Game. 5-15 грама акция с Luma FD 2007. Макара. На сакура пак ми дай. Правим първи замятания. Надявам се в този канал да има някаква риба, за да може клипа да има известен интерес. Но не забравяйте, че ако харесвате това, което правя, да праснете по един лайк и да, ако сте нови в канала, да се абонирате. Сега започвам на риболова и ви пожелавам приятно гледане. Гледай сега. Е, удар, удар. На пюро, на пюро. Ей, аз ги виждам къде седат. Ей, да. О, доста. На язовира на... Да. Водно би трябвало. Аз ще наблюдавам. Приятели, ще пробвам на Smith Pure CDFN цвят. Най-малкия размер. Чукам. Ето го. Приятели, фанах риба. Приятели, фанах риба в супер малък канал. Приятели, фанах риба в супер малък канал. Приятели, хванахме клен в този канал, супер мъничък канал, който е 15 метра разколени от реката. От една от най-пострелните реки в България има кленове. Хванах клен в супер малкия и мътен канал. Дали ще успеем да хванем още един? Thank you.
Ударим. Удар. Регистрирам още един удар. Там играе на рик, сега ще пробваме. На този канал трябва да сме доста тихи. Приятели, имах подготвяне от по-голям клен. Тук ще го видя. Приятели, ловим кленове в обходен канал. Това не е вярно. Приятели, в този канал не очаквах, че ще имам въобще някаква риба. То се оказаха кленчета с доста малки размери и доста стръвни, защото имах доста удари, не малко удари на един и същи цвят клатушка, на една, също само на една клатушка, която се оказа най-успешната за този излет, на Смит, на марката Смит, модел Pure, седефен цвят, розов седефен цвят, но явно заради мътната вода успяхме да провокираме рибите и да извадиме някоя кленче. Успяхме да извадиме две кленчета, за което съм супер щастлив. И толкова кратък рибов. На този канал му отделих около 5 минути време, но имахме успех очевиден. Но рибите се понаплашиха и вече мисля да приключвам с рибов. Ако такива необичайни клипове ви харесват, дайте палец нагоре. Абонирайте се за канала и напишете в коментарите дали искате още такива приключенски клипове. За сега, чао от мен и до скоро! Първата щука за деня, мога да повярвам, че фанах риба въобще. Приятели, щукарския сезон е открит!